А сега е време за нещо много интересно. Преди две седмици обявихме във Фейсбук идеята да направим песен на феновете. Те трябваше да изпращат предложения за текст на песен с заглавие Денят Екс. Това не е правено до сега в нито едно издание на X-Factor по света. Получихме огромен брой предложения от огромната Фейсбук армия фенове на шоуто. Специална комисия избра част от предложенията и така се роди песента Денят Екс. За нея бяха взети стихове от Пешо Пешев, Мария Бончева, Джо Асакура, Милена Воденичарова и други. И сега, нека да чуем Денят Екс! Yeah.